Днешната тема ще бъде какво ни очаква през 2026. Също така искам да спомена, че може да има някоя неточна информация, която се надявам да ме извините. 2026 година ще бъде феноменална. Ще разгледаме една от най-големите събития в света на спорта и най-дълго очакваните филмови и гейминг предложения, които ще завладеят екраните ни. Пригответе се за спортни събития, хитови филми, които ще оформят забавленията за годината. Футбол. Световното първенство по футбол 2026 ще се проведе в 16 града в САЩ, Канада и Мексико, като се очаква рекордни приходи и голяма посещаемост. Финала ще бъде на стадион MetLife в Ню Йорк на 19 юни 2026. Домакини Северна Америка, САЩ, Канада и Мексико. Мащаб първото състезание с 48 отбора. Според вас кой ще победи? Българско участие. България участва в квалификациите за световното първенство по футбол през 2026. Трябва да се изправи срещу Нидерландия, Турция и Грузия. Според мен имам шанс да успеем да се изправим срещу тях. Филми. Холивуд ни готвя продължения, които очакваме от години и нови истории, които ще ни оставят без дъх. Също така искам да кажа, че има доста филми, които няма да успея да спомена. Едни които са Toy Story 5, Кулите 4 и други. Ледена епоха 6 е предстояща американска анимация, приключенска, комедиен филм. Той ще е продължение на Ледена епоха 5. Големия сблъсък. Премиера 18 декември 2026. Шрек 5. Известно е, че филмът ще се фокусира върху семейството, живота на Шрек и Фиона и порастването на децата им. Майк Майсър, Еди Мърфи, Камерън Дайс се завръщат, а Зендая ще озвучава дъщерята им Фелиша. Премиерата дата 23 декември 2026 с шапка. Това ще бъде изцяло анимационен филм, а не игрален като този през 2023. Продуцира се от Warner Brothers. Премиерата е в САЩ, насрочена за 27 февруари 2026. Препоръчвам този филм, защото е доста интересен и определено на доста хора ще харесва, въпреки че е стар. Игри. Геймингът не е останал по-назад с продължение на франчайзи, които милиони фенове очакват по света. GTA 6. Това ще е най-голямата гейминг премиера, фокусирана върху мащаб, графика, нови механики. GTA 6 ще бъде най-очакваната игра за 2026. Излиза на 26 май 2026 за PlayStation. Subnautica 2 ще бъде ролева игра RPG с елементи на оцеляване и екшън приключения. Играта ще ви отведе на изцяло нов извънземен океан, планета, различна от тази в оригиналната Subnautica. Atomic Heart 2 се очаква да бъде екшън приключенска ролева игра от първо лице. Ще имате възможност да изследвате различни светове, които са пълни с нови локации и загадки. 2026 ще бъде година на зрелищата, от световно по футбол до филмови индустрии и гейминг. Пригответе се за незабравими моменти. Знам, че това видео се качва през юли, и не е края на годината да го качвам, но иска да ви покажа колко интересни филми ще има през 2026, колко интересни игри и колко други интересни неща ще се случат. Ако искате да кача втора част, защото има още много игри и други филми, които трябва да се споменат, защото са още по-добри. И мерси, че гледахте до тук. Може да се абонирате и да лайкнете, за да ме подкрепите. И чао!